Следващия репортаж е за едно изобретение. Ученици от професионалната гимназия по транспорт в Казанлък изобретиха колан за автомобил от ново поколение. Този колан може да разпознае кога шофьора е стресиран и всъщност при тази ситуация да не позволи на автомобила да запали. Вижте повече от следващия репортаж. Идеята се ражда в клас. Провокирани от войната по пътищата, 5 ученици започват да мислят как да намалят броя на катастрофите. След дълги и сложни проучвания намират решението. Изобретяват предпазен колан с вградени биосензори, които отчитат емоционалното състояние на шофьора. При това в реално време. Информацията отива в бордовия компютър на колата и ако кръвното налягане на водача или пулсът му не е в норма, автомобилът не потегля. Ще действа като блокира запалването на двигателя или ако шофьора вече е в движение, ще включва автопилотът, за да може шофьорът да реагира и да предотврати евентуални ситуации на ПТП. Кажи ми къде точно ще бъдат тези сензори в колана? Сензорите ще бъдат поставени тук в областта на сърцето, за да може да се измерва най-точно пулсът и кръвното налягане. Това няма ли да пречи на шофьора? Не, това няма да пречи, защото сензорите ще бъдат изключително малки, а графеновите полупроводници са изключително гъвкави и те ще бъдат с наноразмери, което изобщо няма как да се усети от самият шофьор и реално колана ще изглежда по същия начин, като един стандартен колан. Младите изобретатели са изчислили, че коланът от ново поколение ще струва на водачите 350 лева. В днешно време автоиндустрията се концентрира върху динамичните показатели на един автомобил, а сигурността е останала на заден план. Като всяка добра идея, и тази чака своята реализация. Тя е представена на конкурс за иновации. Амбициозният отбор е създал учебна компания. Състезанието бе под формата на търговско изложение. Получихме 232 точки от възможните 250 и се състезавахме срещу 37 отбора от цялата страна. Голям фактор за спечелването на първото място бе това, че голяма част от печалбата на фирмата бе предоставена за благотворителност. С тези средства бяха подпомогнати 2 дома за деца в неравностойно положение. Макар учениците да се нуждаят от пари за реализирането на идеята си, те са дарили получената награда от 700 лева на деца от сиропиталища. Ти слагаш ли си колан, когато се качваш в колата? Да. И когато си отзад дори? Да. Ползвайте колани! Тук колегите не са много съгласни с такива автомобили, с колан, който да отчита стреса. Защото представяте ли си ситуация на пътя, в която се ядосаш на някого, теглиш му една лекичка и колата спре, за да ви остави да се оправите на пътя, както се казва. Иначе знам за автомобили, които пък имат дрегер, който е свързан автоматично с автомобила и когато се качи шофьор, който е употребил, отново двигателя не ще да запали, което вероятно е по-добрия вариант.